Уважаеми гости и родители, скъпи учители и ученици, отново училищното звънче призовава децата на Поморие към знание. В този чуден септемврийски ден наши гости са Иван Алексиев, кмет на община Поморие; Адам Адамов, председател на Общинския съвет на Поморие; Петя Арнаудова, председател на Комисията по образование към Общински съвет Поморие; Теодоси Годжуков, спомоществовател на СУО Иван Вазов; Донка Димитрова, председател на Общественият съвет; Теодора Стоянова, председател на настоятелството. Водосвет за здрава, успешна и ползотворна година ще отслужи протоиерей Борис. Благословен Бог наш, всегда и непресно и во веки веков. Амин. Господи, се помолим, Господи, помилуй. Директорът на нашето училище, госпожа Петя Казакова, ще поднесе приветствие за празника. Уважаеми господин Алексиев, кмет на община Поморие, уважаеми господин Адам Адамов, председател на Общинския съвет Поморие, уважаема госпожо Димитрова, председател на Обществения съвет, уважаема госпожо Стоянова, председател на училищното настоятелство, уважаема госпожо Арнаудова, председател на Комисията по образование към Общински съвет Поморие, уважаеми дами и господа общински съветници, Ваше Всеблагоговейство, Отче Борисе, уважаеми господин Теодоси Годжуков, спомоществовател на нашето училище, уважаеми гости, учители, родители, скъпи ученици. Отново е 15 септември. Отново се къпем в море от усмивки, песни, цветя и красота. Отново тържествуват младостта и жадната за знание душа. След дългото лято, родното школо събира своите възпитаници. Вълнението на всички нас, събрали се днес тук, е огромно. Защото знаем, че 15 септември е съдбовна дата. Отваря се нова страница както за нашите деца, така и за нас, техните учители, родители и близки. Ние, възрастните, с умиление се вглеждаме в светналите детски очи, връщайки се мислено към своите собствени спомени и се замисляме за кръговрата на времето, за спиралата на живота, която не търпи пролуки и властно заявява себе си тук и сега. А тук и сега са нашите продължения, онези, които ще творят света и след нас. Затова нека ги подкрепим с грижа, търпение и любов, за да укрепнат стъпките им към другите и към себе си и чрез силата на знанието да намерят своето правилно място в живота на обществото. Зная, че днес са най-нетърпеливи да прекрачат училищния праг първокласниците. Затова ми позволете първо да се обърна към тях. Тук ли са първокласниците? Махнете сърчичка. Браво! Мили деца, днес денят е много специален за вас, защото е първи. Днес
Днес ще чуете първия звънец, ще се срещнете с първата учителка, ще разлистите първата читанка. И още, от днес вие ставате част от голямата общност, наречена училищно семейство. Нека ви кажа още от сега. Това семейство не винаги от най-тихите, послушните и от най-спокойните. В него има всичко. Уроци, но и забавления, глъч и тишина, успехи и неуспехи, игри, но и правила. И най-вече труд, труд, труд. Кое ще наделее удовлетворението или разочарованието, когато един ден станете големи и се наредите в редиците на порасналите хора, зависи единствено и само от вас. От вашето усърдие, постоянство, любознателност и от желанието да извървите пътя на едно от най-великите пътешествия в този свят, това към знанието. Нека ви кажа и още нещо. Това знание не винаги е скрито на една педя от нас. Понякога то е заровено през 9 планини, та чак в 10-та. Ето защо трябва да бъдете силни, смели, усърдни, подготвени за дълъг път. Преборете трудностите в търсенето и ще получите вълшебния дар на живота, успеха и възхитата на хората. На добър час, първокласници! А сега ми позволете да се обърна към другите ученици. Малки, големи и още по-големи. Скъпи ученици, един голям съвременен български писател казва, че четящият човек винаги е красив. Бих добавила и още една дума – учещият. От книгите, природата, обществото, опита, от словата на мъдрите хора. Пожелавам ви от сърце тази красота. Тя и само тя ще ви направи неповторими, успешни, забележими и смислени. Доверете се на учителите си. Те знаят посоката и колкото и да са строги, няма да ви подведат. На добър час! Искам специално да се обърна към осмокласниците, които направиха своя избор и тази година в полза на нашето училище. За втора година реализираме по държавен план прием 2 паралелки в 8 клас. Благодаря ви, ученици и родители, за доверието. Вярвам, че то ще бъде оправдано. Уважаеми учители, скъпи колеги, със строгост и любов огрижете своите възпитаници. И не забравяйте, че най-успешният ви урок не е онзи, който ще предадете от съдържанието на учебниците, а онзи, който ще възпита във вашите деца човеци, добри хора. Бъдете здрави! Пожелавам ви много търпение, духовни сили, морална устойчивост и вярност към дълга на всеки съвременен будител. Уважаеми родители, с доверие и такт изпращайте своите деца на училище. Успехите на вашите и нашите деца ще бъдат безспорни, ако училище и семейство не гледат в различни посоки. В чувството за отговорност, справедливост, мяра и достоинство. Уважаеми колеги, ученици, родители и гости, тържественото отбелязване на 15 септември тази година носи още едно име – Мария. Не е нужно да говоря за болестта на това дете. Всички знаем за коварното заболяване и от сърце и душа се опитваме да помогнем на детето. Средно училище Иван Вазов проведе кампания да дарим на Мария надежда. Събраните суми са достойни. Не ги споменавам не защото са малки, напротив, а защото истински даряващата ръка не бива да познава гордостта и суетата. По-важното е друго. Всички заедно направихме и правим едно голямо добро в името на най-голямата ценност – човешкия живот. За тези, които не са успели да дадат своята лепта за Мария и искат да го сторят, има кутия, в която можете да дарите средства за лечението на болното дете. Даренията, уважаеми дами и господа, не бива да спират. Доброто трябва да увлича, защото злото на Мария
не иска да се тръгне бързо и лесно. Благодаря ви от сърце на всички за съпричастието, за протегнатата за помощ ръка. Тук и сега отправям предизвикателство към всички ученици, събрали се в училищния двор. Нека призовем ние малките, обществото на големите, за още и още добро. Нека всички сега заедно извикаме една фраза, деца, която ще качим във Фейсбук профила на нашето училище, за да държим възрастните будни. А фразата е: ние помогнахме, а ти? Готови ли сте? 3, 4. Ние помогнахме, а ти? Благодаря ви. Благодаря. В навечерието сме на един от най-светлите християнски празници – вяра, надежда и любов. Нека се помолим чудото да се случи. Уважаеми гости, колеги, родители, ученици, нека от днешния празничен ден да извлечем най-важното – мъдростта. Мъдростта като морал, мъдростта като знание, мъдростта като мяра, нашата мяра за човечност. Честит първи учебен ден! Като домакин на тържеството имам честта и удоволствието да предоставя думата на господин Иван Алексиев, кмет на община Поморие. Уважаема госпожо Казакова, директор на Средно училище Иван Вазов, уважаеми учители, скъпи ученици, уважаеми родители, гости, дами и господа. Колкото и дълга да беше лятната ваканция, за жалост тя свърши и днес отново училищният двор е изпълнен с много детски глъч и смях и много ведри усмихнати лица, за да открием заедно новата учебна година. 15 септември, първият учебен ден, е много вълнуващ за всички ни, независимо от възрастта. За нас, родителите, за учителите, но той е най-вълнуващ за вас, учениците. Скъпи ученици, пожелавам ви да вървите по нелекия път на науката и знанието. Подайте ръка на вашите учители и те ще ви водят по този път, за да превземате нови върхове, да постигате нови успехи, да сбъднете мечтите си, но сбъдвайте и мечти. Скъпи първокласници, днес този ден не е само вълнуващ, но той е много специален за вас, защото вие за първи път ще прекрачите училищния праг и ще влезете в класната стая. Там вие ще се потопите в един невероятен свят, магията на науката и знанието. Вашите учители ще ви научат да четете и пишете, но вие ще научите и много неща за света и за самите себе си. Ще откриете много нови приятели. И не се плашете, скъпи деца, защото до вас са освен учителите и вашите родители. Уважаеми учители, въоръжете се с много търпение и любов и предайте на нашите прекрасни деца опита, умението, знанията, които имате, за да станат добри граждани на нашата прекрасна страна. А вие, уважаеми родители, помагайте, подкрепяйте вашите деца, но бъдете тяхната опора. Опората, която да им дава сили да продължават напред. Желая здраве на всички ви, честит първи учебен ден, успешна нова учебна година, попътен вятър и успех на всички! Уважаема госпожо Казакова, уважаеми заместник-директори, учители, педагогически специалисти, мили първокласници, скъпи ученици, уважаеми родители! Най-сърдечно ви поздравявам по случай настъпващата нова 2023-2024 учебна година. Днешният ден е важен за всички учители, ученици и родители, защото освен, че носи със себе си вълнението и радостта, е и начало на много предизвикателства пред всички вас. Уважаеми учители, вие многократно сте доказвали, че няма препятствие, което да ви пречи с увереност, добрина и мъдрост да водите по пътя на знанието своите ученици.
Желая ви здраве, спокойна и успешна учебна година, изпълнена с удовлетворение от труда ви и постигнатите резултати. Нека истинската любов в очите на децата, благодарността на родителите и нашата признателност за солидарността и грижите бъдат най-хубавия подарък към вас. Мили първокласници, днес е денят, който сте очаквали с нетърпение. Денят, в който за първи път прекрачвате прага на родното училище и ще чуете първия звънец. Запомнете го него с новата прозрачност, с трепета с първите учебници и образа на първия учител. Пожелавам ви силна воля и неспирна жажда за нови знания. Мечтайте и не се страхувайте от трудностите, а ги побеждавайте. А на вас, скъпи ученици, в този празничен 15 септември пожелавам една успешна и ползотворна учебна година. Вярвайте в себе си и с ентусиазъм и творческа енергия усвоявайте нови знания и умения, с които да реализирате своите цели и мечти. Откривайте и развивайте своите таланти, за да пожените успех в различни надпревари. Растете силни, умни и дразновени. Уважавайте и ценете вашите учители. Скъпи абитуриенти, не пропускайте да изживеете пълноценно и успешно последната си година като ученици. Пожелавам ви да продължите да се стремите към своето бъдеще и след завършването си да се реализирате успешно в сферата, в която желаете. Доверявайте се на вътрешния си глас, следвайте на път света на своите родители и учители. Имайте коража да реализирате всичките си мечти, имайте късмета и вярате във всяко начинание. Уважаеми родители, вярвайте във вашите деца и ги възпитавайте с любов към знание и наука. Насърчавайте ги и бъдете търпеливи в преодоляването на всяка трудна стъпка в техния път на образование, израстване и съвършенство, защото бъдещето на България е в тяхните ръце. Успешна нова учебна година, на добър час! 15 и пак септември радостно викат децата навън, че за големи дела и мечти класните стаи днес отварят врати. Празничен поздрав към всички присъстващи са подготвили учениците от третите класове с ръководители госпожа Зелямова, госпожа Стоянова и госпожа Коцарова. Здравей, приятел! Какво правиш? Какво да правя? Загубих си настроението и сега си го търся. О, я не си губи времето да търсиш нещо, което няма да намериш. Настроението не е предмет за да го търсиш. То е чувство, което се оправя със специална рецепта. Каква е тя? Казвай ми я бързо, че нямам търпение, искам забавление. Ами, ето я рецептата. Забъркваме микс от стихотворения, добавяме някоя друга песен, подслаждаме с детски усмивки и заливаме с сироп от смях, колкото поеме. Ха! Само като чух вкусното встъпление, заявявам гордо, имам настроение. Днес всеки има право да се весели, училището отново отваря врати. Най-после е 15 септември и аз съм много щастлив. Едва издържах цяло лято да мълча и как само ми липсваше детската плач. Ей, сега ще се провикна и ще ги събера отново всички в училище. Добре
най-топлият, най-слънчевият, най-светлият. Училищният двор е изпълнен с стотици слънца, пременени, разцъфнали в най-красивите си усмивки, забързани и щастливи. От морето, планината, от полето и горите, пак в училището всички полетяхме като птички. Отлитат я далеко крили, пъстреят поля и гори. Здравейте, учители мили, здравейте, другари добри. Срещнали се две сестрици, рано в есента. Две сестрици, волни птици. Книгата и песента. Детенце хубаво, пиленце любаво, къде под мишница стар смока книжчица. Отивам, бабичко, макар и слабичко, книга да се уча, добро да сполуча. Аз виждам и много нови деца. Кои ли са те? Не знаеш ли? Това са първокласниците. Те са най-хубави от всички и най-развълнувани. Коя си ти? Не те познавам. Аз съм първокласничка. Аз съм първокласник. Не ние, нашите другарчета, за първи път ще прекрачим училищния праг. Нали знаеш, че да си първокласник хич не е шега? Да, зная, но зная и друго, че е много вълнуващо. Първокласник с чудна дума, с химикал, молив и гума. В раницата чисто нова и от седмица готова. Без бутилника ще стана, ще събудя даже мама. И към класната ми стая на бегом ще се отправя. Своята пъстра нова чанта аз ще взема в този час. Днес в училище ще ида, ще постъпя в първи клас. С Богом вече на игрите. Аз се работя с календар, свети шарени корици, моя хубав нов буквар. Аз ще имам нови книги. Поздрав ще отправи Валентина Димитрова. Уважаеми ученици, учители, родители, драги гости! Честит първи учебен ден! Този ден е много специален празник за всеки един от нас, защото е символ на почита на българина към знанието и образованието. Уважаеми учители, поверяваме ви децата си, за да ги напътствате и вдъхновявате. Водете ги по пътя на знанието с целия си професионализъм, с много търпение и огромна любов. Приемете нас, техните родители, като ваши сътрудници и съюзници, защото нашата цел е обща – да помогнем на тези развълнувани деца да изградят себе си като честни, отговорни и смели хора. Честит празник и на добър час! Казваме с пълен глас, хубаво е първи клас. Всяко нещо най-прекрасно се нарича първокласно. Най-хубавият час от всички часове е онзи утренен и ведър час, когато в звънчето те зове да влезеш с другарите си в час. Най-хубавият път на този свят е онзи път, по който крачиш ти през твоето село или твоя град, за да отвориш школските врати. Най-верните другари на света са тези, сред които ти вървиш, с които радостна е песента, мешите си и хляба ти делиш. Щастливо е днеска сърцето, по-радостни няма от нас, защото да рано звънчето ни вика отново в клас. Ще учим, трудът не ни плаши, над нас слънце ласкаво грее. Здравейте, учители наши,
Училище родно, здравей! Учители любими, хвани ме за ръка и ме поведи към светата пътека на знанието. Първокласниците, тук ли сте? Много тихо викате. Я малко по-силно? Браво, браво, браво! Казахме ли довиждане на детската градина? Чудесно! А казваме ли здравей училище? Чудесно! Хайде, за вас е първия звънец. Влизаме в класните стаи, деца. Поздравете ги, дами и господа. Аплодирайте децата. Звънчето